Поста хора, аз съм Михаил Тенчев и днес, както виждате, ще снимам на Sniper Fury. Това е много хубава игра, започнах преди малко, реших да снимам, защото много ми хареса. О, не. Къде е това, бе? Бодишо. Все пак кой има цели? Ай, стига, бе! Каква е тази игра тук? 10 000 презареждания. И какво отваряме сега? Оле, не. Толкова ще го победя. Оле, не. Шейт. Видяхте. Айде, бе, разгеле, бе. Как няма да го отрепа, бе. Кракшот. Кракшот. Обрахме парите. Ооо. Колко. Много. Много. И чии купички даде. Имах 50, сега имам 1050, мисля. Мисля, че имам 50. Мисля, че имах 50. You're gonna need better defenses to keep outdoing opponents. Let's put your squad mates through some training. Къде идвам? Кой ще апгрейдвам, човек? Кажи ми, бе. You've already got a Не training. мога ли? Great. Now upgrade Bruce's power level. Ко... Втори Good левел. job. Your base is looking real good. Great job here. Now let's get the situation in Murmansk is escalating fast. Good job Мисии covering the сега basics. трябва да Check in изпълнявам. for duty on Искам да съм sniper and false снайпер. assignments. Good to Клайн. see you again, Sniper. Welcome to the Cell Strike team. Here are some supplies. Let's get you registered with the Cell Strike organization before you head out on the next mission. Това ще игра, кое? Добре. Нека се казвам кой да реди кой. Very nice. Ма това... Аз искам снайпер. Имам 10 от 10. 10 от 10. Добре. Тук да ги пукна всичките. Engage when ready. Ко се оглеждаш, бе? Младеж. Чи, в крака го цели. Май на косъм. Да, на косъм. Ще умре от крака, аз това се чудя. Сигурно ще изгуби много кръв. Супер игричка. Харесва ми. Watch this and you can snag some reward. Стига гледам. Да, бе, се то ли? Let's do this. Ти ли си врага този път? Мри. Гадна област. Nice.
Искам да ги целя всичките в главите, да дава бонуси. Бонус парички. Искаш ли апгрейд? Добре, ще те апгрейдна. Няма проблем. Even better. Looks good. Even better. That's a beauty. Very nice. О, толкова силен снайпер. Ама сега трябва да си връщам парите. Чакайте, днеска е 23 януари. Може би до вечера пак ще снимам на някоя игра. Чакайте хората. Не. Не бе, бягай. Къде е бе? Его. Стига ли? Стакаш ми играта. Сори. Къде е другия? Къде е то другия бе? А, ето го. Айде! Айде! Жалост не видях къде точно го целих. Ама ще е хубаво. Отивил, взимах по-хубаво за увеличение. Вчера качих 4 видеа на CSR Racing, на кой беше още Robbery Bob и на Clash Royale. Днеска може пак да кача. Точно такива. Да знаете, на ден по 2, 3 или 4, или максимално 4 видеа ще качвам. Те са под 15 минути. Абе, трябва да убия. Сканинг. Него? Айде! А, ко? You killed the wrong target. Ама ни трябваше ли него, бе? А, този... Айде! Ето по ръката там раните. Кога ще дигам ниво, бе? И аз да видя там. И хората, знаете, че телефона ми има проблем с зареждането. В момента не мога го зареждам. Не ми дава. Пробвах. Ще малко ми остава до 3 левел. Да знаете, че до вечера може и да не снимам. Зависи, ще видя телефона ми как е. Дали ще се зарежда или не. И сега ще пробвам пак и асаут. Колко? Делата, 2 ходки. Добре, умираш? Умри. Чакай, мри. Къде е другия? Ето го. Братчет. Ще проследя, да знаеш. Ще проследя. Умри бе, умри бе. Умри бе, човечец. Я. Къде го целнах на косъм беше да му оцеля пушка. Добре хора, Sniper Fury е много хубава игричка. Предпочитам ви да се изтеглите. И чао за сега, до следващото видео.